Какво е кармата? Кармата не е някаква коварна, отмъстителна съдба, която търси да изравни баланса добро-зло във Вселената. Не. Карма означава повторение. И колкото повече човек реагира на дадено събитие по един и същи начин и му се въртят същите мисли всеки път, толкова повече той стои в този водовъртеж от вибрации и емоции, които привличат това дадено събитие толкова повече и толкова пъти събитието отново се връща, за да бъде преживяно и за да му даде шанс да промени нещо. Какво може да промени? Може да промени майндсета си, начина на мислене и на реакция към даденото събитие. По този начин ще промени вибрацията си и ще спре да го привлича. То е като да се опитваш да избягаш от водовъртеж, който се опитва да те завърти и да те издърпа надълбокото, докато ти свърши въздуха и се отдавиш. Но всъщност начинът да се измъкнеш от водовъртежа, да изриташ с всичка сила в страни от него и той да си върти там някъде, но ти вече си другаде. Така че, за да не повтаряш едни и същи грешки и едни и същи реакции и едни и същи резултати, риташ настрани, променяш си мисленето, така си променяш и вибрацията. И тогава вече започваш да живееш това събитие по друг начин. Ти го преработваш в себе си. Започваш да живееш над нещата. Започваш да живееш над това събитие. То вече не те засяга. Излекувал си го в себе си. Няма тази вибрация, не го привличаш, нямате допирни точки. И не казвам да се интелектуализира или рационализира даденото събитие и преживяване, не да стоим в главата си. Ние пак можем да направим всички анализи и всички преработки, но за да го излекуваме наистина трябва да го усетим къде в тялото ни влияе, защо ни влияе. И всъщност тогава вече шефът може да предприеме правилните стъпки, за да избегне повторението му. Но в никакъв случай не казвам да стоим в главите си. Нещата и процесите са свързани. Трябва тук да се преработи. Трябва да го видим къде в тялото ни стои това. И после съзнателно да изберем как да действаме следващия път, да направим пауза, да го забележим, че то се случва, че отново е влязло в живота ни, отново сме го привлекли, да си помислим с какво точно го привлякохме, какво можем да направим следващия път, за да не сме въвлечени в това.